И ги подрежда и ги. Да. Много хубаво изглеждат тези неща, Албенка. А как ухаят гава по мен? Аз изек едно, което искам да опитам, но сега, за сега само го мириша. Нищо, е сега като пуснем видеото и ще го пробваш. Опитвала ли си преди лакрици? Знаеш ли? Аз не знаех какво е лакрици. Въобще не знаех. Нямах представа. Когато всъщност написах в Чичко Google да проверя, се оказа, че това е така популярно в Америка доста, като под формата на бомбони, но се прави всъщност от корена на женското биле, което в България е по-познато като женско биле, като сладник. Тук го ползваме по-скоро като билка. Да, за кашлица и така нататък. В повечето чайове за бронхи се съдържа корена от всъщност сладник. Но лакрица така, е съставка, която доста противоречива. Има хора, които изобщо не я харесват и други, които много я харесват. И всъщност героя в днешното видео е Йохан Бюльов, човекът, който прави тези невероятни бомбони. И всъщност той тръгва по пътя на една мисия да накара света да заобича лакрица. Точно защото е нещо, което не всеки харесва. Той има леко анасонов вкус. Всъщност е много интересно, защото лакрица, т.е. праха, който се получава от сладкия корен. Никола, сутринта разбрах, че ви е дал пръчици. Заповядайте, заповядайте. 100 грама захар се равняват на 3,3 грама. Е, всичките ги опитам. Той всичките ги опитам в гримьорната, как? 100 грама захар се равнява на 3,3 грама прах от изсушената билка вече, да. Представяш ли си, между 30 и 50 пъти е по-сладко от, от захарта. Да. Всъщност, Йохан е от датски произход, както казах. И когато опитах бомбоните, толкова много ми харесаха, че влязох да се запозная с човека, който е сътворил тези бомбони. Историята му страшно много ме вдъхнови и всъщност се свързах с него и направих едно интервю по Zoom, за да разбера каква е формулата на неговия успех. Гала, той започва от домашната кухня, в която разработва рецептата за тези бомбони, а днес, 15 години по-късно, бил е само на 22, когато започва този бизнес. Сега, в днешно време, пътниците в първа класа на емирските авиолинии хапват от неговите бомбони, така че доста път е извървял този млад човек. Предлагам ти да видим сега видеото с него. Ще ви разкажа една история за непреходната любов към сладостта на живота. И в пряк, и в преносен смисъл. Това е историята на датчанина Йохан Бюльов. Преди 15 години, когато е едва на 22, той избира да бъде иноватор в света на сладките изкушения и да превърне традиционния за скандинавските страни лакриц в гурме изживяване. Hello. Здравей! Hello, good morning. I'm very happy that благодаря ти за възможността да се срещнем, макар и виртуално. За мен е удоволствие. Искам да ти покажа нещо. О, изяла си всичко това. Обещай ми да си премериш кръвното. Да, всеки път, когато бръкна в кутията, все повече ми харесва вкуса на лакрица. Това беше първоначалната ми идея, да накарам света да заобича лакриц бомбон след бомбон. Първите ти стъпки като предприемач са едва на 14 години. С какво се захвана тогава? Преди да ти отговоря конкретно на въпроса, мисля, че трябва да направя едно уточнение. Аз извадих голям късмет. Израснах с майка, която винаги ме провокираше и насърчаваше да бъда наблюдателен и любопитен. И ми казваше, че трябва да намеря нещо, което наистина обичам да правя, а не просто да работя, за да изкарвам пари. Та когато бях на 14 и казах, че искам да си отворя малко павилионче за сладолет и бомбони. А тя каза, давай. И аз го направих. Това беше моя първи бизнес проект. А беше ли успешно? Не, разбира се. Бачках като луд. А не изкарвах нищо. Беше страхотен урок. Разкажи ми малко повече за лакрица. Това е традиционен продукт в твоята страна и изобщо по Скандинавието. Да, така е. Можем да погледнем на това уникално творение на природата. От много страни традиционният черен лакриц се излича от корена на растението глицериза глабра. Има и червен лакриц, който в световен мащаб е много познат и често се използва за направата на бомбони. По Скандинавието лакрица се използва и като подправка. Влага се като суровина в много продукти. Човечеството открива благотворните качества на лакрица или по-скоро на женското биле преди 5000 години.
Твърди се, че още Александър Велики разпореждал войниците му да се хранят с корени от растението, когато били на поход, тъй като ободряващата билка е източник на енергия. В Китай от хилядолетия използват билката за понижаване на стреса, а в българската традиционна медицина сладкият корен и до днес е в състава на много лечебни продукти при проблеми с бронхите, възпаление на стомашната лигавица или гастрити. Корена от женско биле ускорява процеса на зарастване на рани, а благодарение на естествените фитоестрогени в състава му подобрява женското здраве. Магията на лакрица обаче Йохан използва, за да създаде хапки сладост. Ти си един от най-младите и успешни предприемачи в Дания. Как дойде идеята да превърнеш лакрица в гурме продукт? Бях на 21 години, когато наблюдавах моя чичо, който имаше малък магазин за традиционни датски бомбони. Тук ги наричаме скала, защото са много твърди. Той правеше тези бомбони съвсем сам и влагаше много любов и внимание в това. Хората се редяха на опашка за тях, защото той не продаваше просто бомбони, а емоция. Това много ме вдъхнови и ми дойде идеята, че мога да започна да тествам лакрица в комбинация с шоколад, карамел, плодове. Да дам нов съвременен прочит на една традиция. И просто се влюбих в този процес. Разработването на първата рецепта ми отне 14-15 месеца и беше много трудно. Никой до сега не беше използвал лакрица като част от гурме изживяване. Така на 7 юли 2007 година Йохан заедно с съпругата си Сара отваря семейно магазинче, в което има отворена кухня. Там Йохан в продължение на 3 дни и нощи не спира да завива и реже на парченца магическото женско биле. Естественият анасонов аромат на лакриц се разнесъл в квартала на родния му град и хората започнали да прииждат. В рамките на 3 часа всичко било разпродадено. Двойката затворила магазина с обещанието, че на сутринта ще има нова порция домашно приготвен лакриц. И така, всеки ден до края на летния сезон. Работа, работа и пак работа. Накрая Йохан и Сара имали 700 000 дирхама и 50 визитки на местни търговци, които искали да продават техния продукт. Когато дойде идеята ми да комбинирам лакриц с шоколад, много технолози ми казваха, че това няма как да стане. Но това само ме амбицира повече. И успях. По света лакрица е популярен и докарва милиони на производителите, но качеството му не винаги е добро. Много често процента на лакрица всъщност е минимален. А слагат олио, което има този вкус. Така че аз исках да предлагам качествен лакриц, защото това е една от емблемите на моята страна и искам света да я познава в пълния и блясък. Вече работим с много ресторанти и шеф-готвачи с звезди Мишлен, които вплитат лакрица в техните гурме ястия. The flavor of the product is unusual. Вкусът на лакриц не е традиционен и не всеки го харесва. Сблъсквал ли си се с забавни реакции? I saw quite a lot of funny. О, да, това е едно от предизвикателствата, които поех, когато започнах да се занимавам с това. Преди време направихме един експеримент и го заснехме. Давахме на много хора по света да опитат лакриц и снимахме реакциите им. Имаше едно момче от Обединените арабски емирства, което просто го изплю. Толкова неподправена реакция и е доказателство, че сме поели по пътя на една трудна мисия да накараме света да заобича лакриц. Не винаги е лесно, но е супер истинско, когато успеем. Израснал си в семейство на предприемачи. Това помогна ли ти? Със сигурност. Те ме научиха да живея с мантрата. Ако го усещаш като работа, значи не правиш нещо както трябва. Отне ми доста години да го разбера. Но сега вече знам какво са имали предвид. Създадох нещо, с което се гордея. И колкото повече се забавлявам с работата си, толкова по-добър ставам в нея. Можем ли да се учим от грешките на другите? Смятам, че личният опит е изключително важен, за да се развиваш. В последните години стана модерна думата предприемач, но малко хора си дават сметка, че това не е просто лъскав етикет, а начин на живот, който изисква всеки дневно да взимаш много решения и да носиш отговорност за тях. Напълно нормално е да правиш грешки. Направих много такива през последните 15 години, но никога не съм повтарял една и съща грешка два пъти. Това е най-ценният опит и урок. Така че в този ред на мисли, вярвам, че всеки трябва да мине по своя път и да направи своите грешки.